Господин Енгин, Да, Лейля. инсталацията е готова. Наблюдавах пробите, всичко работи. Чудесно. Майсторе. О, тръгнаме. Кажи му да остави телефон за връзка. Може да ни потребва нещо. Господин Енгин, взех му номера. Даже звънях да го проверя. Взех и номера на жена му в случай, че той не вдига. Говорих и с нея. Добре, благодаря. Какво има, Лейля? Нямам други задачи. Някой може да има нужда от помощ. Разходи се и огледай дали всичко е наред. Хайде. Господин Енгин. Да, Ердем. Забелязвам, че майсторите не работят толкова ентусиазирано. Може да са гладни. Прав си. Къде може да поръчаме храна? Аз ще се погрижа. Благодаря. Мен ли викаш? Ами да. Какво стоиш там? Ела ми помогни. Бях се замислил. Имам теория. Каква? Мисля, че се мъчим на празно, защото жената няма да дойде. И мисля, че се мъчим на празно, защото има по-лесен начин. Какъв? Слушай, може да намерим жена от агенция, която да прилича на певицата. Актриса. После да я гримираме, за да заприлича още повече. С музиката ще се справим с плейбек, така че не се налага да идва лично. Сподели ли тази гениална идея с шефа си? Не, само с теб. Нямаше нужда. Искам да те питам нещо. Какво е това ден без Съркан? Защо да не идваш? Къде ходиш? Да. Много питаш. Ако си имал други планове, тогава защо дойде да помагаш? Много си любопитна. Внимавай. Капе. Ще те питам още нещо. Да кажем, че не приключим с ремонта до утре. Ще приключим. Ще приключим. Но ако госпожа Севда не дойде, ако никой не дойде и не видят, менеджерът ти каза, че вече е късно. Възможно е. Но ако свършим нашата работа, господин Фикрет ще се погрижи за другото. Така е. Знаеш ли, че кучето на менеджерът е при майка ти? Ако госпожа Севда не дойде, може да го заплашим, че повече няма да види Боби. Представяш ли си? Как убеди майка ми да гледа куче? Ако кажа с мили думи, ще ми повярваш ли? Всичко е възможно. Да, Мело. Ало. Добър ден, Ефер. Здравей. Звъня ти, защото ще закъснеем до вечера. Даже може да се приберем чак на сутринта. Да, заета и ме помоли да ти кажа. На сутринта ли? В какво сте се забъркали?
Моля те, не говори така. Не сме се забъркали в нищо. Да, по ангажимент и работим по него. Какъв? Декорираме къщата на една известна певица. Тя иска да сменим всичко от кухненските шкафове до чашите и сервиза, цвета на стените също. Подготвила е много дълъг списък и сега работим. Добре, ясно. Съркан и Еда са решили да си строят къща, така ли? Щом и ти си забъркана, значи не ми казваш истината. Защо ми изкарваш лъжкиня? В момента съм пред къщата и държа едно перде. Ако не ми вярваш, ще ти изпратя снимка. Добре, Мело, добре. Чао. Сейфи, моля те, приготви ми тъмно-синята вратовръзка за утре. Ще изляза рано. Добре, господин Алтекин, веднага. Алтекин? Вече минаваш без дори да ме поздравиш ли? Не те видях. Извинявай. Ако гледаше, щеше да ме видиш, но не гледаш. Дори не ми говориш. Какво искаш да кажеш? Винаги те гледам и даже те виждам. Искаш да говорим за нещо ли? Добре, да говорим. Веднага трябва да уволниш тази Мело. За това ли искаш да говорим? Че за какво друго? Трябва да я уволниш. Айдан, много добре знаеш, че не искам да се месиш в бизнеса. Това не е бизнес, Оптекин. Става дума за семейството. Не дойде на годежа на сина си, защото не го подкрепиш. А сега наймаш приятелката на годеницата. Не ме интересува на кого е приятелка. Видях потенциал и дадох възможност. Това е. Да не го обсъждаме повече. До скоро. До скоро. Разбира се. И без това не си казваме нищо. Алптекин. Започвам да се уморявам, но си струва, нали? Всички говорят за Еда и екипа й. Създаваме добро впечатление. Стига, Мело, изхвърляме буклука, защото никой друг не иска. Радвам се, че сте тук. Но ми се ще и Джерен да беше с нас. До кога няма да я има? Щеше да е хубаво да е тук, но нямаше да си разваля маникюра, като пипа буклук. Ще ви кажа нещо. Днес беше почивният ден на Съркан. Дори в почивния си ден намери време да помогне на годеницата си. Не точно. Чуде се, защо нямаше да идва. Какво ли е щял да прави и с кого? Селин знае, нали? Стига, не искам повече да се ядосвам с тази жена. Ако ти е любопитно, питай. Пита го, но не каза. Настоявай да ти обясни. Не настоявай. По-романтично е сам да ти каже. Може ли поне веднъж да сте на едно мнение двете? Моят съвет беше по-добър. Дали? Естествено. Да, така беше. На втория етаж ли? Ето там. Онова, нали? Тук сте, значи. Ако знаех, щях да дойда. Беше пълен хаос. Какво правиш тук? Обещах на Енгин да дойда да го взема. Не мисля, че Енгин ще може да се прибере днес. Сега идвам. Не там. В края. Хайде, много си уморен. Дойдох да те взема. Първо, видях, че не си наоколо и се обадих на Джерен да дойде да ме вземе. И без това ми трябва адвокат. Разбрахме се да говорим по пътя. Ето, звъни. Ало, Джерен? Да, не питай. Да, тък му приключихме. Да, добре. Добре, чакам те. Ела. Виждам, че искаш да питаш нещо. Давай. Този ден без Съркан. Не ми излиза от главата. Отсъстваш всяка година на 19 август.
Какво правиш? И защо ти е толкова любопитно? Ако е много лично, не ми казвай. Май само Селин знае нещо. Имах брат. Каза, че нямаш братя и сестри. Защото нямам. Вече не. Беше добър човек. Боготворях го. Беше любимецът на семейството. Днес ли е годишнина от смъртта му? Не. Не го помня заради смъртта му. Той свиреше в една група с приятели. Аз много исках да свиря с тях, но те не ме допускаха. Ядосвах се и блъсках по вратата, за да ме пуснат при тях. Не звучи като теб. Не. Един ден той ми подари китара. Беше 19 август. Каза ми, че дори да стана на 80, трябва да ходя там всяка година на този ден и да свиря. От тогава всяка година съм там. Това е. Да, всички си отидоха. Да. Да. Аларма ли си навил? Не мога да го изключа.
така. Тези часовници измерват пулса, нали? Явно пулсът ви е ускорен. Добре. Май не искахте да я будите. Какво правиш тук? Донесох ви закуска. Помислих, че не сте яли нищо. Ще ви направя толкова хубава закуска, че ще ме викате всяка сутрин. Някога може да си отворя ресторант. Добра идея. Добро утро. Още ли не се изключва? Какво става с алармата? Развалене. Да. Банята е горе. Глупав часовник. На сън ли ходи? След малко ще се разсъни. Колко сладко. Стига, Сейфи. Много ще ви хареса. Как ме намери? Поисках адреса. Дали са ми развален часовник. Ще го махна. Свалил си часовника. Да, развалене. Ало, господин Берент, здравейте. Почти сме готови. Кога можете да дойдете? Какво? Как така няма? Сам ли взехте това решение? Ами, Боби? А господин Фикрет знае ли? Разбирам. Хубав ден. Усилията ни бяха на празни. Дори няма да се опита да я доведе. Аз се погрижих. Самолетът на госпожа Севда так макаснал ще дойде до час. Частен самолет? Да си вземем душ и да се преоблечем. Докато дойде, всичко ще е готово. Ще дойде с теб. Трябва да вземем колата ми и кучето. Що за доверие е това? Как така ти е дал кучето си? Не разбирам. Явно вдъхвам доверие на хората. Да. Хайде. Приядох. Едно ще ти кажа. Трябва да решим проблема с колата. Постоянно се разваля, не може такива като Каан да ти помагат по улиците. Не става. Ще се видим после. До после. Ей, кучето избяга. Сейфи, ела, момче. Куче, Боби, спри. Ела тук. Слушай ме, Боби. Ще ме побъркаш. Какво правиш? Какво правиш, куче? Боби, спри. Ще те блъсне кола. Не излизай. Спри. Ела. Боби, ела. Стой. Опасно е, не излизай. Боби.
Виж, много е опасно. Не мога да изляза. Моля те. Ела при мен. Не мога да изляза. Не мога. Боби. Не дей. Не мога. Сейфи, къде си? Сейфи. Боби! Какво правиш, Боби? Защо бягаш? А? Ела, ела, да влезем вътре. Ела, хайде. За щастие не е като Сириус. Боби ме харесва. Благодаря ти, Сейфи. Как сте, момичета? Това е Боби. Много е сладък. Вижте това бебе пигалче. Много е сладко. Откъде го взе? Това куче наше ли е? Да. Кажи ми какво става. Моля те. Кажи ми. Пита за Съркан. От всички изненади седа напоследък. Тази е най-сладката. Как изглеждаш толкова добре, като не си спала? Поспах. Не мога да се оплача. Не каза ли, че ще работиш до сутринта? Дремнах на работа. Какво лошо има? Нищо. Аз трябва да тръгвам за работа. Вече съм работеща жена. Намерих си място. В бизнес обществото взех си живота в ръце. Бавно, но сигурно няма да закъснявам. До скоро. Аз подкрепям Мело. Да, Мело. Да. Ако някога решиш да се задумяваш, предупреди ме. Ще се връщаш от време на време, като е да. Разбира се. Хайде, до скоро. Ела тук, Боби. Боби. Заповядай. Благодаря. Лелю? Знаеш ли защо заспах на работа? Бях много уморена. Можех да заспя и права, но Съркан не искаше да се откаже. Това е. Така ли? Боби, искаш ли да поспим тук? Няма проблем. Легни си. Ще се прибера, ще се изкъпя, ще се преоблека и пак излизам. Добре. А Боби ще го оставиш ли? Да, после ще го взема. Добре, ела, Боби. Ела. Добро утро. Сутринта излезе много рано, май не си закусвала. Добро утро. Сандвич ли ми направи? Не съм Съркан Булат, но имам няколко трика в ръкава си. Пекох зеленчуците един по един. Постави ме в неудобна ситуация, като изпрати предбрачния договор на Кан. Селин, виж, много съжалявам. Много. Серкан е мой партньор, а работата ми е да не позволявам да изтича информация. Може да е непряко, но ще издадеш всичко на пресата. Трябваше да погледна Серкан в очите и да го излъжа. Излъгала си го заради мен? Селин, благодаря ти. Можех да обясня ситуацията на всички, да кажа истината и да се извиня. Не трябваше да го лъжеш. Ти не познаваш Серкан. Не беше съгласен да работиш в компанията. Щеше да се настрои още повече срещу теб. Селин, изобщо не ме е страх от Съркан. Ядосан е, защото се раздели с него и се сгоди за мен, но Еда е мило момиче. Не може ли да ни прости и да си живее живота? Трябва да внимаваш с Каан. Той е опасен. Според мен преувеличаваш, но... Всичко изглежда готово, нали? Къде е, да? Май беше някъде отвън. Добре. Леля? Ще дойдеш ли? Да, господин Серкан. С този мъж ли беше насреща Еда вчера? Да, казах, че е хубавец, но вие отрекохте.
Няма да споря, Лейля. Той защо е тук? Какво става? О, това е господин Берент, менеджерът на Севда Гюленсой. Менеджер, а? Трябва да му видите автобиографията. Работил е с цял Холивуд. Живял е в Америка. А, в Америка. Да. Интересува се от ботаника. Има градина в Калифорния. Ботаника, изкуство, музика. Всичко, което Еда харесва. Да, Лейля, нали знаеш, че купих годежен пръстен на Еда? да, много е красив, като цвете. Да. Забелязва ли се, че е годежен пръстен или трябва да е по-голям? Забелязва се. Толкова е голям, че не можеш да го пропуснеш. Нали? Не е възможно. Не. Добре. Лейля, Да, господин Съркан. свободна си. Не знаех, че тази порода е толкова кротка. Днес всички е толкова добър. Харесва ви. И аз го харесвам. Ела, ела. Ела тук. Добър ден. Добър ден. Серкан Болат. Берент Айтекин. Говорихме си за Боби. Много е сладък, нали? И аз имам куче. Да. Казва се Сириус. Много ми липсва. Може ли да дойде да го видя? Не мисля. Миришеш на друго куче и няма да му хареса. Къщата е красива, нали? Да, важното е на госпожа Севда да и хареса. Да, разбира се. А, ето я. Започва се. Добре дошли. Здравейте. Съркан, благодаря за частния самолет. Моля. Да влизаме. Хайде. Берент, нямахме ли изискване слънчевата светлина в спалнята да идва от север? Да, Севда, номер 73. Не можем да контролираме откъде влиза слънчева светлина в сградите, които обзавеждаме. Вече ми е ясно. Не можете. Постарахме се да намерим шарките, които искахте. Дано ви харесат. Да, намерили сте шарките, но казах, че искам сатенени, а не памучни. Права сте. Но, както казах, много се постарахме. Трябваше да ги шием по поръчка, а нямахме толкова време. Ела. Исках лампите да са цвят на слонова кост, а те са черни. Възглавниците също не са достатъчно големи. Не ми харесва. Не, всичко е с големината, която искахте. Може би си въобразявам. Госпожо Севда, госпожица Еда се опита да изпълни изключително тежка задача за много малко време. Може би не трябва да издребняваме за толкова незначителни неща. Аз така мисля. Какво ще кажете? Оставам с впечатление, че ме повикахте да слушам оправдания. А не защото сте готови. Не, не е така. Екипът ни свърши невероятна работа само за един ден. Госпожица Еда, благодаря ви за положените усилия, но списъкът ми не е изпълнен. Не мога да се примиря.
Берент, обади се на господин Фикрат и откажи. Благодаря. Не дай да се разстройваш. Познавам този тип хора. Каквото и да правиш, никога няма да са доволни. Не мога да се примиря, ли каза? Не хареса къщата? Не. Не. Ще убия тази жена. Да, къде отиваш? Да. Да, спри. Не се месете. Не, няма да се измъкнете така. Толкова ли сте ограничена и важна? Сатенени чашафи ли сте родена? Що за неуважение? Как може да постъпвате така с жена, която е минала през ада, само защото ви слуша? Нямате ли съвест? Да отидем ли? Не е нужно, тя ще се оправи. Минаха 20 минути и вече не се чуват. Дали наистина не е убила жената? Възможно е. Не я познавам добре. Какво говориш? Тя ти е гуденица. Да, имам предвид, веднъж ме заключи с белезници. Не знам на какво друго е способна. Ето ги идват. Кажи им, Севда. Севда? Добре. Съгласна съм, ще пея. Цял ден се трудихме за нещо, което можеше да не стане. Всички се отчаяха. Не разбирам, Църкан. Как може да позволи такова нещо? Говори с годеницата си и реши проблема. Защо упорства? Държат се като конкуренти, не като годеници. Не знам. И предбрачният им договор ме озадачи. Купувай ми шоколад винаги, когато поискам. На колко страници трябва да пише "Ще бъда до теб, когато поискаш"? Както и да е. Фантазията си е тяхна. Но Серкан няма такива фантазии. Явно има, Селин. Не знам. Договорът не е толкова невинен, колкото изглежда. Май аз започвам да откачам. Виж, ти си една от малкото, с които се разбирам от екипа. Моля те, не дей да полудяваш. Пази се. Днес си по-добре, нали? Изглеждаш страхотно. Как си, мамо? Добре, скъпия ти. Добре. Какво стана с къщата? Още работим. Тази Севда е луда, да знаеш. Ще имаш проблеми с нея. Да, днес си показа рогата. Иначе има хубав глас. От време на време я слушам. Тук съм. Пак чувам нещо. Дойдох да те взема. Как е, Севда? Севда ли? От теб ли го прихвана? И ти започна да ми казваш Севда. Добре. До вечера сме на парти. Дойдох да те взема. Не. Поздрави Фикрат от мен. Не съм по партитата. Вече казах, че ще отидеш. Запазил ти е място на неговата маса. Да, имам работа. Добре, чакам те. Ще си поговорим с майка ти. Нали, госпожо Айдан? Добре тогава. До после. До после. Какво му е на коня? Кракът му е счупен. Обикновено приспиват коне с счупен крак. Не могат да издържат тежестта на тялото си. Но нашата звезда обича живота, нали? Пак започва да ме боли главата. Мога да ви излекувам главоболието. Или поне да опитам, ако ми се доверите.
О, Севда, откъде си научила това? Главоболието ми мина. Идва ми да подскачам от радост. Имахме една клиентка, която правеше масажи на Леля. Може ли да ви сложа превръзката? Добре. Малко лавандула. За какво е лавандулата? Ароматът ти успокоява главоболието. Помиришете? А превръзката за какво е? За да използвате обонянието си. Искате ли да походите? С превързани очи? Да, имате лавандула в градината. Ще я помиришете и ще се отпуснете. Ами, добре, да опитаме. Но не виждам. Доверете ми се. Не ме боли, страхотно е. Елате насам. Внимателно, има стъпало. Да, още едно. Виждам, че много обичате коня си. Да. Разкажете ми как се излекува. Ами, много се бори. Миличкият много се бори и много се измъчи. Но никога не се отказа. Всеки ден се опитвахме да го радваме с нещо ново. Един ден ме видя и се изправи. На следващия ден направи стъпка, а на последващия още една. Не разбрахме как стана, но се подобри. Да, сега тези дни са само спомени. Може ли да махнем гюрока? Да подишаме чист въздух. Знаеш ли какво си мисля? Невъзможно е да знам какво си мислиш. Каза, че не мога да завърша къщата на господин Пикрет за един ден. Да, Ако се бяхме хванали на бас, щях да спечеля. да се обзаложим сега. Сега ли? Ти спечели. Какво искаш? Ще направиш каквото поискам. Да. Ти си странен човек. Не ме гледай така страстно. Може да гледам пътя, но мисля за теб. Пише го на камиона отпред. Харесва ли ти?
Мило е.